Здравейте! Аз съм Ники Чай и днес на Тестиня в едно ще говорим за технологиите, които пестят време и улесняват ежедневието на жените. Денят на съвременната Ева е по-динамичен от всякога, разпокъсан между работата, семейството, домакинството, грижата за здравето и външния вид. При толкова отговорности е виш пилотаж да вместите всички задачи в графика си. Затова днес ще ви покажем 8 полезни приложения, които всяка жена трябва да притежава в арсенала си. С тях ще балансирате по-ловко между грижата за себе си и близките, ще спестите време и лесно ще отделяте внимание на всеки детайл от вашето ежедневие. Започваме! Независимо колко дрехи имате, вероятно ви се случвало да ровите дълго из тях и да стигнете до извода «Днес няма какво да облека!». Удобството в тези моменти е да поддържате така наречения капсулен гардероб. При него с малко дрехи се създават много комбинации, подходящи за всеки повод. На този принцип работи приложението A-Closet, с което ще съкратите времето пред гардероба. Напоследък е много актуален и така наречения капсулен гардероб, т.е. избор на определен брой артикули, които да имаш в гардероба си за есента, за зимата, за лятото, за всеки сезон, но този брой артикули да е изключително ограничен и всеки един от тях да си пасва един с друг. Така че това е една наистина хубава тенденция, която първо ограничава консуматорството, учи ни да подбираме много внимателно дрехите си, да не си купуваме нещо просто защото сме го видели на витрината и сме си казали супер страхотно е и след това вкъщи да се окаже, че не може да комбинираме с абсолютно нищо. А Closet е наистина чудесно за такива хора, които искат първо да имат модно вдъхновение, второ да проследяват какво всъщност имат налично в гардероба си, за да не си купят четвърти поред розов пуловер и да се сетят, че имат вече такива, като се приберат вкъщи. А в това приложение може да добавяте изображения на всички дрехи, които притежавате, като за целта може да ползвате снимки, които сте свалили от интернет на съответните дрехи, които имате, или да снимате самата дреха и да я добавите тук. Може да си направите списък с всички дрехи, които имате. Съответно, може да ги сортирате на база това дали са рокли, дали са панталони, дали са дрехи за излизане навън, връхни дрехи. Може да си правите различни гардероби за различните случаи. Да речем, утре съм на парти, искам да видя какво имам налично за парти и да се ориентирам какво мога да комбинирам. Така че много лесно и удобно може да се добавят освен дрехи, също така и чанти, аксесуари. Може тук да си добавим различен гардероб и да си опишем случая, в който бихме ползвали този гардероб. Да речем пикник или хайкинг или разходка в планината, пътуване, екзотична екскурзия, защо не. Може да си добавяме различни тоалети за различните типове случаи, в които бихме ги ползвали. Също така може да си сглобяваме вече готови идеи за аутфит, които да ползваме в случай, в който нямаме вдъхновение или просто искаме да видим как биха се комбинирали дадени дрехи без да се обличаме в конкретния момент и да ги пробваме, да видим как биха изглеждали заедно в дадена комбинация и да преценим дали наистина бихме ги пробвали и бихме излезли по този начин. Много хубава функция, че освен, че може да качваме готови снимки на дадените дрехи, които сме намерили в интернет, много често си купуваме дрехи, които не са на някоя известна марка, съответно ги няма в онлайн пространството и може сами да си ги снимаме или ако сме изрязали етикета и наистина не знаем какви са. Така че влизаме в добавяне на дрехи и избираме Take a Photo. Съответно, заснемаме си артикула и апликацията сама изчиства фона, което е наистина страхотно и ни дава едно готово изображение на дрехата на абсолютно светъл фон и по този начин може да комбинираме много лесно с други дрехи. Избираме си кога и в какви случаи бихме я носили и съответно може да я добавим смело в колекцията си. След като качите дрехите си в A-Closet, той ще се превърне в личния ви стилист. Можете да се съветвате с него още докато сте в леглото или пиете сутрешното си кафе. Той ще ви изненада и с допълнителни предложения, комбинации за различни поводи, направени на база артикулите в гардероба ви. Маркираме всичко, да речем, ето сега ще направим нещо супер базово, с тениска, с дънки и да речем с
едно розово сако отгоре. Аз все още не съм добавила много обувки в моя гардероб, но може да си правите различни аутфити, да ги сглобявате, може да добавяте аксесуари, има доста варианти за часовници, гривни, чанти и какво ли още не. Така че може да си създавате различни аутфити, да си ги запазвате, може да напишете в какви случаи бихте ползвали, да рече, този конкретен аутфит. Да речем за пътуване, може да отбележите в кои сезони и съответно при последващо търсене да си филтрирате и апликацията да ви предложи точно тези аутфити, които ви трябват за конкретния случай. Но това, което лично на мен ми е най-забавно и най-интересно, е не само аз да си създавам аутфити, ами и да виждам варианти, които ми предлага самата апликация. Outfit Suggestions. Това е просто гениално, честно казано, защото то проверява какво имаме в нашия собствен гардероб и ни предлага различни комбинации на дрехите, които ние притежаваме. Тоест не ни дава идеи за аутфити, които тепърва трябва да си купуваме, ами ни дава идеи от това, което имаме, които може би никога не са ни хрумвали. А ето на мен, например, никога не ми е хрумвало да комбинирам тази блуза с това сако, но тук изглежда интересно и със сигурност ще го пробвам. Много интересни идеи предлага самата апликация на база това какво различни потребители са правили с сходни артикули, може да се филтрира съответно по casual, smart casual. Много, много, много вариации дава тази апликация. На мен лично много ми допада. Съответно може да се разглеждат, ето тук от Fit, може да се разглеждат и идеите на всички останали потребители, които са се регистрирали. Така че това е едно чудесно място за модни вдъхновения, черпене на различни идеи за комбинации, набелязване, защо не и на някакви бъдещи покупки, но основно наистина различни идеи за комбиниране на дрехи. Бюджетното пазаруване е най-добрият начин да намирате нови попълнения за добре подбрания ви гардероб. Платформата LikeThat ще ви спести сваряването на цената на даден артикул в големите онлайн магазини. Приложението постоянно се актуализира с намаление на всякакви дрехи и аксесуари в различни стилове – официални, ежедневни или спортни. Това е спасението ви, ако сте си харесали конкретна дреха на живо или онлайн, но не знаете откъде да я купите. Много интересно е, че може да търсим по изображение, може да сме си снимали нещо, което ни е харесало или да сме попаднали на снимка в социалните мрежи за даден артикул, който ни е допаднал, искаме да го потърсим. Така че ето тук може да качим изображение, което ни харесва и да видим дали сайта ще открие точно този артикул, който ни харесва и да ни го предложи. Ето колко варианти всъщност за това нещо, което виждаме на снимката. Тази риза в същия десен, в подобни десени, съответно и с различни ценови категории, може да се ориентираме според бюджета си и според изискванията си, разбира се. Така че сайта работи изключително лесно и когато, да речем, харесаме някакъв туалет, който е на много скъп, луксозен бранд, дизайнерски, но в същото време ни се иска да намерим по-бюджетна алтернатива. Изключително удобно е по този начин да въведем изображението на този туалет, който сме си харесали и сайта ще ни предложи всички подобни на него и съответно може да си изберем този, който ни удовлетворява като цена, защото както виждаме цените варират в зависимост от дизайнера, от марката. При търсенето може да си въведем и различни филтри, за да търси точно тези дрехи, които са необходими на нас. Ето тук, да речем, ни е предложило и дамска риза, но ние в случая търсим само мъжки. Може да посочим локация, от която бихме искали да закупим дадения артикул. Може да изберем държава, от която може да го бъде доставен. Съответно може да настроим и цветовете, защото да речем ние сме харесали дадената риза от тази снимка, но пък искаме да я потърсим в тъмно-синьо или в зелено, може да си маркираме конкретния цвят и съответно да ни предложи варианти на тази блуза в по-тъмен цвят. Предпочитам да инвестирам в кожата си, отколкото в дамска чанта. Ако се припознавате в думите на личния дерматолог на Сандра Бълък, козметологът Джорджия Луис, то със сигурност ще заложите на приложението Feeling My Skin. В него можете да въведете използваните от вас продукти и последователността, в която ги нанасяте, за да сте сигурни, че няма да забравите някоя важна стъпка от грижата за кожата ви. Тук може да добавяме, може да планираме,
Съответно, може да избираме за сутрин, за вечер, може да си добавяме име, съответно да речем daily, това е рутината, която имам всеки ден, като в различни дни използвам различни продукти, тях добавям като различна рутина. Може да се добавят различни типове продукти, първа стъпка, повечето жени, както и аз, естествено първата ни стъпка сутрин е почистване на кожата от замърсяванията, които все пак са се натрупали през нощта. След това може да добавим следващата стъпка. В моят случай това е серум. Много важна стъпка, която повечето от нас забравят зимата, е слънцезащитата. Добавяме си и нея. Накрая добавям хидратиращия продукт, който използвам. Като тук вече може да бъде добавен и всеки един продукт във всяка една стъпка, за да знаем кой е продукта, който ползваме в момента. Полезното на апликацията е, че тя може да проследи колко време е ползван даден продукт. Хубаво е да се качват различни снимки в различните периоди на ползване на продукта и на апликацията и съответно може да проследим прогреса си и това кога сме въвели нов продукт, той как ни се отразил на кожата. Много често ни се случва да получим някакво кожно раздразнение и да не знам на какво всъщност се дължи, а тук много лесно може да видим кога точно сме въвели даден продукт в рутината си и да открием всъщност, че той може би е проблема за даденото раздразнение. Като, както казвам, може да се добавят различни продукти, може да се търсят продукти по различни марки, по наименования, така че да си ги добавим тук. Имаме възможност да си добавяме различните рутини за сутрин, за вечер, може да си разглеждаме какво имаме добавено, в момента още не съм създала такава. Имаме, разбира се, и ремайндъри, което е много полезно, защото много често се разсейваме, забравяме за даден продукт или сме си казали тази вечер ще си направя маска за лице, защото утре имам важно събитие и тук може това да ни подсети. Освен това, апликацията Feeling My Skin разполага с календар, в който да предвидите време за допълнителни процедури. Тя следи вместо вас срока на годност на всички продукти и ви известява на време, когато се наложи смяна на някой крем или серум. Много интересна е опцията за дневник, в който може да си добавяме ежедневно или ежеседмично конкретна информация за нашата кожа. Може да си правим снимки, може да отбелязваме различни важни неща, които се случват в конкретния ден и се отнасят за това какво би било състоянието на кожата ни. Колко сме спали, дали сме в месечен цикъл, доста неща се отразяват на една кожа, когато сме недоспали, тя има по-повяхнал цвят. Това ни помага да знаем, че не конкретния продукт не ни се отразил добре, ами може да си направим извода, че да речем последните 3 дни не сме се наспивали достатъчно или сме в месечен цикъл и това е причината да имаме раздразнения по кожата, по-повяхнал тен и наистина да следим по-стриктно рутината си и това как всеки един продукт ни се отразява. Един от факторите, които влияят на кожата ви е количеството вода, която приемате всеки ден. Колко от вас обаче успяват да го проследят? Има приложение, което не просто ще ви подсеща, а ще ви помогне и да влезете във форма, ако например скоро сте родили. LifeSum е сред най-предпочитаните мобилни апликации в сферата на здравословното хранене и спорта, защото съдържа огромна база данни с хранителни продукти от цял свят и с различни видове тренировки. В приложението LifeSum, което вече съм отворила, изготви един специален план, който ти си въвеждаш колко килограма си в момента, колко искаш да станеш, каква ти е височината, пола и така нататък и ти изчислява за колко време можеш да постигнеш твоето идеално тегло. Но в случая на мен ми показва, че 11 кг мога да ги сваля до 12 юни 2023, което е супер, защото ще имам тяло за плаж. След като вече приложението е определило вашия план, какъв трябва да е персонализиран, тук ви излиза колко въглехидрати, колко протеини, колко мазнини. Днешна дата, закуската ви, колко е препоръчително да бъде, защото знаете, че вечерята, например, не трябва да е след дадено определено време, закуската трябва да е малко по-питателна и си въвеждаме всъщност какво сме яли. LifeSum не отговаря само за храна, а има и за тренировки. Като по принцип е хубаво абсолютно всеки ден да тренираме по 30 минути. Тук може да си добавиме, да речем, 7-минутна тренировка, която да правим по 3 пъти на ден и си я добавяме.
за да знае приложението, че все пак и тренираме, а не само се храним, защото за да сме здрави и по-слаби, ни трябват и двете. Само с едното не става. Една от най-важните ни цели е пиенето на вода, независимо дали искаме да изчистим целулит, кожата ни да няма пъпки или да отслабнем. И много ми харесва как се отцветяват водичките. Например, ако днес съм пила 4 чашки вода, значи аз съм приела 1 литър вода и се стремя към 2, защото 2 е някаква норма, която да речем, то е индивидуално спрямо всеки, но 2 е нещо средно. И ми го дава, че трябва до края на вечерта да съм направила общо 8 чаши вода. И разбира се, приложението ме поздравява, защото съм успяла да ги направя. LifeSum съдържа информация и за продукти, които ще намерите на пазара у нас. Може да сканирате баркода им и да ги добавяте в списъци. Освен това, няма нужда да пресмятате сами калориите, които приемате през деня. Апликацията ги изчислява при опис на всяко хранене. Така веднага ще разберете дали закуската ви е била достатъчно пълноценна и ще реагирате на време, ако се налага промяна в менюто ви. Добавила съм си в закуската домат и изчислила, че приложението изчислява автоматично, че домата е 22 калории. Ако, например, аз трябва да приемам 400 в закуската, знам, че имам още място за, да речеме, сирене. Така, и то ми дава, че сиренето е 101 калории, като си хубавото е, че тук показва какво е, че 30% протеин, 70% мазнини, точно колко е. И така, вече закуската ми е станала 123 калории, мога да си добавя продукти, може да си добавя черен хляб, препечена филийка, да си направи така нататък. Също важи и за вечерята и за обяда. Ако грижата за здравето и кожата е от съществено значение за всяка съвременна жена, то гримът ти е въпрос на избор. Приложението Perfect 365 позволява да коригирате външния си вид върху снимка и така да планирате визията си предварително, като спестите време от безуспешни опити. Нека ви покажа как действа апликацията, защото най-добре ще добиете представа в това. Избираме си, да речем, тази снимка и от тук насетне започва забавлението. Може да избираме от готовите филтри, които са с различни по-ексцентрични визии. Може да променяме червило, грим и най-различни забавни неща. Може да си избираме от типа грим, може да е, да речем, опушен. Може да е романтичен. Има доста и различни варианти на вече готови филтри, които директно да наложим на снимката и да не се опитваме сами да правим нещо, от което не разбираме, да кажем, в случая. Но това, което на мен е по-забавно, е не толкова добавянето на готов грим, колкото различните корекции, които може да се правят по лицето. Може да се намалява блясъка на кожата, да се матира малко повече, ако има такъв блясък. Ето тук, да речем, може да си коригираме веждите, така. Може да ги променим като форма. Приложението може да ви помогне и в случаите, когато ви трябва снимка, а нямате време за подготовка и грим. Опциите му позволяват да промените дори изражението си и да се здобиете с перфектния кадър от раз, без да правите десетки проби. Готовото изображение може да споделите в Instagram и WhatsApp. Може да направим устните малко по-усмихнати, ако не сме достатъчно усмихнати на дадена снимка. Може да ги направим и много усмихнати. Така, няма да прекаляваме, разбира се. Така, може да изсветлим зъбите. В случая на тази снимка няма зъби, така че няма да мога да ви го покажа, но мога да си избера червило. Мога да експериментирам и с странни цветове. Мога да избирам колко да е наситен цвета, който съм си избрала. Ето, да оставим този, например. Може да коригираме наистина всяка една черта от лицето си. Може да си добавим изкуствени мигли. Може да избираме какви точно да са те. Може да са повече, може да са по-малко.
може също така да оголемим очите или да променим цвета на очите. Ето да речем, мога да направя очите си вампирски. Мога да ги направя лилави. Мога да ги направя и сини. Като разбира се, когато си играем с настройките, може да създаваме и малко по-натурални визии, може да правим и доста така драстични промени. Perfect 365 работи на основата на лицево разпознаване и автоматично определя всички основни контури на лицето ви. То е сред най-добрите приложения в тази област, тъй като успява максимално точно да отбележи и нанесе ефектите върху чертите ви. Интересното на това приложение е, че може ръчно да настроим точките по лицето си, така че да сме сигурни, че то обхваща перфектно и всяка една корекция, която ще направи, ще бъде точно в конкретните зони от лицето ни, които са важни. Ето тук виждаме как приложението е локализирало чертите на лицето ми. Честно казано, справило се доста добре. Бих могла ръчно да коригирам, да речем точката на скулата да е по-скоро тук. Тази тук. Реално може да местим, ако приложението не е успяло да намери всяка една от точките по лицето ми на правилното им място, но в случая то се е справило абсолютно блестящо. Важно е при такива приложения да избираме сравнително ясни снимки. Тази не е най-добрия пример, защото е снимана малко на по-тъмно. Въпреки това приложението се справи отлично с нея, но когато снимките са правени на добра светлина, достатъчно ясни са и не са пикселизирани, резултатите винаги са наистина добри. Светлината е от най-решаващо значение за една снимка. Например, когато аз се снимам за блога и се снимам на така любимия на всички Golden Hour или рано сутрин, просто светлината винаги е от огромно значение за всичко. Golden Hour или Златния час е времето малко след изгрев и точно преди залез, когато слънчевата светлина е по-мека и червена. Според много фотографии и създатели на дигитално съдържание, именно това са най-подходящите моменти да се снимате, за да изглеждате максимално добре. Приложението Golden Hour изчислява кога точно ще настъпи времето за снимки във вашия град. Апликацията дава информация за всеки ден от годината, ако искате да планирате фотосесия по време на предстоящата си почивка. Инструментът автоматично засича локацията ви, но имате и карта, на която е отбелязана позицията на слънцето от изгрева до залеза, както и на къде трябва да се обърнете при снимане в конкретен момент. До тук с подготовката. Време е за парти или мечтаната семейна почивка в чужбина. На помощ ти дадат две апликации – Family Wall и Cozy. С тях не само ще разпределите задачите по организацията им сред близките си, но ще управлявате дистанционно и цялото домакинство, независимо къде се намирате. Family Wall е комплексен инструмент, който може да замени няколко отделни по-малки приложения. В него можете да добавите членовете на вашето семейство и да имате споделени списъци с задачи, събития и дори фотоалбуми. Комуникацията в апликацията става чрез вграден чат. Имате възможност да въведете интерактивна карта, в която да отбележите всички места, които искате да посетите по време на предстоящата ви почивка в друг град или държава. В секцията «Контакти» можете да запишете и споделите важните за семейството ви телефони, като например този на личния лекар или на класния ръководител на детето. Това е приложението Cozy, което е в страхотна помощ на всяка домакиня, която и не само домакини, работещи дами, домакини, всичко в едно, за да улесни максимално нейния живот. Ето как изглежда началната страница. Има списък с неща, които да си правите. Има списък с продукти, които да си купите. Има и ивенти, например, ако детето е канено на няколко детски рождени дни, често може да ги забравите и си добавяте съответно ивенти. И да видим сега календара какво представлява. Много интересно. Може да си въвеждаш във всяка дата какво се случва спрямо месеца. Има списъци, например, какви зеленчуци да се купи, какво друго да се напазарува, има графа други. Рецепти е нещо изключително интересно. Това приложение ни спестява много време, защото обединява няколко приложения в едно. Тоест ние на едно място имаме какво да си купим за Deluxe Pizza Burger, например,
и самата рецепта за него. Нека да видиме нещо, например, италианска паста. Може да си добавиме самата рецепта, което е изключително хубаво и по този начин да ни помогне да видим точно какви зеленчуци да си купим и точно колко паста. Тоест, двете неща са взаимно свързани с пазара. Не от един сайт да намериме съответно рецептата, от друг да си пишеме пък на ноутс на телефона какво да си купим и ни казва колко време ни трябва. Т.е. ние знаем колко време си приготвим и за пазар, и за самото подготвяне, за колко порции стига. И така, тук е много хубаво, защото примерно вие може да хапвате едно, детето може да не обича това, мъжа ви, вие да сте на салата, той да е на скара. И в общи линии знаете кое колко време отнема, какво точно да купите, как да го сготвите. Сигурен съм, че поне един от инструментите, които ви показахме, ще намерят място и във вашето ежедневие. Това беше всичко от нас за днес. Очаквайте ни отново и следващата събота. До тогава може да откриете Нацния F1 в сайта на БНТ, в канал ни в YouTube или на страницата ни във Facebook. До скоро!